какво сте си пращали клавиатурите? Аз си пратя лучкито, не клавиатурата. Аз си пратя клавиатурата. Аре, ще прати и моята. Виж. Пали, пали, пали. Много. Дъртена е вътре. Как бе, вътре съм бе? Къде си бе? Дребя съм ти сониш да съм се скрил нещо. Се е скрил, вика. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играя с Ивчо и Чичака, тъй като много от вас искаха да снимам нещо с тях двамата. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още клипове с тях, щупете тежко лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито за ОМГ и промокодът HEX за отстъпки в 10 ОБГ. А сега, приятно гледане! Къде скачаме? А, не знам ти къде си. Айде! А, правим ги сега. Ще направим ли едно убийство поне? Даже максимум едно. Аз знам поне как се взимат оръжие. Има един с нас. Да, има един с нас. Така. О, не, на мен играта мисля, че вече ми бъгна. Не ми показва колко оръжия имам и какви. Защо? What? А много яко. Направо чудесно. Кой умря? Моля, аз. Кой умря? Аз. Що? Защото тая игра не ми дава оръжия. Чакай, сега ще го спася, като някъде тук те убил. Джунг. Ей, там е. Добре. А, какво е това, бе? Какви са тия работи, бе? Не знам. А, сериозно ли не го оцелих нито веднъж? Вау! Това беше страхотно направо. Я дайте да вдигнем Ивчо. Това, моето синьо ли е, какво е? Синьо е, да. Човек! Стой! Ще тръгна да те вдигам, за да може да чуе, че те вдигам. А, сериозно ли като мръдна се прекъсна? Идва, идва. Мой си! Долу, Емо долу. Ми го взе. Мря. Аз го взе. Въртам. Ивчо, ето ти едно оръжие. Да си имаш. Много. Направихме три убийства, аз нито едно. Направо чудесно. Моля, моля. Ние в зона ли сме? Не. Добре, трябва да ходим нагоре. Ивчо! Едва на двам, не съм. Ето пак, бежи се. Добро, добро. Ето ли как, ти що му говориш тук? Защото не напрягаш без време. Не наплягам те, ама ти ще умляш, Коля, колко те наплягам. Няма да умра, ти умря вече веднъж. Не е вярно, надживя. Надживя, да, добре, че бяха ние. Да, верно, ама ще пак. Чиче, Лара ти дам един поушън. А, аз ще... Чакала, аз ще кажа, че пих за колко водиш. Чувам стъпки, а, добре. Това са нашите стъпки. Да, да, да. Майко. Тук много хубаво спряхте всички на пътя. Нали? Аз поне съм под стълбите. Няма да ти помогне. Виждате ли хора някъде? Не. Не. Сами сме. Аз поне мога да стрелям. Аз не мога да стрелям, до някаква степен не мога да стрелям. Абе, аз ама нещо не съм стрелял много време и съм забравил. На палки убивам! Пръскаш! Чашите високо горе да се чуват. Зад, зад. Ау! Коста на изруче. Чупих се. Падна от моста. Да. Човек, екрана ми е толкова мръсен, че помислих един буклук за човек. Хора на 86 е истин. Горе на дясно, да, да, е там някакъв на живота. Ей, там, ей, там се бият, ей, там се бият. Ама аз нямам снайпер. Ще сваля, ще сваля един. С кого ще го свалиш, бе? Снайпер. Снайпер. Айде, гледам Ивчо как го сваля. Давай, виж го, гледай го как бяга, гледай го, 5 звезден хотел. Добре, дайте да ходим зона, дайте да ходим зона. Оставете ги тия да се пуцат, зоната ни е близо. Добре. Ивчо, тичка из тия малки кръчета, бързо. Алян!
запали, ще запали след малко зоната. Давай, тичкай, тичкай. Те ли ще запалим, като изгориш, дали така? Да, ще изгориш. Има някой дече, голяма не сама. Буков малък. Патрони за помпа искаш ли? Ала ти дам. Не, искам тебе. Давай ги вземи. Не, после ще ме получиш. Мога! Само зависи как се държиш, моето дете. Да, аз ще винаго се държа добра. Да, знам. А, къде е бата? Кое? Има малко... А, човек пред мен! Ах ти гад, малка мръсна! Кой ми звъни по Фейсбука сега, бе? Абе! Кой, бе? Брат ми! Майко мила! Майко, чакайте, не мога, дори не мога да му затворя! Добре, майко мила! Отново проспах една битка. Човек, аз съм си оставил базуката заради това, че не знам какво имам в себе си, браво! Какво е това? Фой верки, защо бе, така си издаваме, бе? Браво е, му! Добре. Аз ще ских в туалетната. Абе, спрете, бе. Абе, това защо? Кога ще спре? Когато ни убият, предполагам. А те, нали бяха направили материала да е... капа да е 500. Не, това е само маранкият. Човек пред нас на уест. Близък. Къде? Аха, виждам. Стой. Дайте да го изтърбушим. Айде, чакам ви. Влезе в къщата, нали? Да. Давай, чиче! Айде, телтак! Леле, обсерих главата! Абе! Някъде тук чупи. Ето го отвън! А, долу съм! А! Добре, убих го! Стой! Оло! Убих го! Чакай, че аз толкова криво стрелям, че направо ми е лошо. Хора, има проблем, нямам щит. Той аз нямам. Аз нямам какво да пия. Чакай, сега ще ти дам, стой. И аз нямам какво да пия. Взимай. Ей, тия яш. Благодаря. Ама толкова ми е отвратително, като не гледам и не знам какво имам. То си гледам, дема. Майко. А, тук имаш ли. Аз гледам да не игра с предизвикателства, то играта сама ми дава предизвикателства. Играй без да знаеш какво имаш. О! Това е за мен. Зона. Той докато го вземе. А, чувам, какво се чува, бе? И аз? Кораб. Радецки. Да. Тук има чест, може да има някакъв пошън, чайте да взема. Айде де. Не. Добре, какво мога да изхвърля? Някой стреля. Ивче. Да, човек. Кого стреляш? Тук е човек. Чакайте. Ами говори бе. Изчакайте. Мама. А, реално са 4 човека срещу нас. Трябва да го спечелим. Ще им гръм на къща. Къщата вика. Бълчак. Давай, Ивче, пали, моето дете, бързо. Къде са? Аз беше щит без нищо, не знам как пушвам, но... Ето къде аз знам как пушвам, но... А, отдолу! Той май му свърши материала! Да! Убихте ли го? Не. Браво, Ивчо, браво! Оле, майко, какво направи, чиче? Набявай, браво! Браво! А, хубава помпа, най-накрая. Той има един човек! Къде е последно? Къде? Тук е в краса някъде. Ивче, идваме моето дете, дръжса. Ох, да, долу в краса. Може да ме дигнеш, ама да маркираме, пушва нагоре. Той обаче е добър. Падна долу. Ето го! Ще му изям дропчетата! Аха, ще го изям. Падна най-отново, тука. Имам трап! Ако мога да го трапна... Не, той мене ще трапне!
Гад мръсна! Чиче! Чиче, вдигни ме! Идвам! Бързо, бързо, бързо! Ей, тук, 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 тук! Не, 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 там, не! Не, там има трап, там има трап, там има трап! Стой, стой! Отгоре съм, отгоре съм, бе! Вдигни! Бързо! Стой! Стой! Тихо, тихо, тихо! Вдигни ме, вдигни ме! Защо спира това? Защото ти го пускаш! Тихо, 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 поднапи. Ивчо, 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 вдигни! Да, ще. Бързо! Бързо вдигни, Ивчо! Ти чак, ще умра. Тихо, тихо, не го изпускай. Да, тихо. Няма. Не, това ще е много срамно да загубим от един човек. Да. Сега ще спечелим, докато се превързвам, нали? Не. Абе, ние сме много добри, бе. Къде е човека? Я го сплитнете, сплитнете го. Добре, спечелим. Убей го, убей го, убей го. Лека балан, лека траска. Добре. Не мога да повярвам. Winner, Fortnite dinner. Мале, вижте какво става в лобито, лошо ми е. Искам ли да видя? Не, не искаш. Чакай, сега ще видя. Майко, правим ли ново? Майко. Много лесно е гледа, е. О, направо. Направо, браво. Парям. А, така, че слушаш, че чусиш, то ще ядеш шамарчета, нали знаеш? Никога хатям шамари, то... Аз... Никога... Не, стига ми мрънка. Е, дали така аз ти мрънка, ма ти скоро ще умлеш, ла? Майко... Ей... Не клюага, ти ще покажем от задния джоб. Добре, надявам се да се появи това нещо. А, ето го бе! Било изключено от настройките. Майко, защо? Ама аз не съм пипал там. Чакай, дай да... А, ти имаш голям. Стой, не го пи, стой, не го пи, стой, не го пи! Прекъсни, прекъсни! Тук? А, така, писа. Първо малкия. Не, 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 първо малкия. Мако! О, така е много по-добре, когато знам какво е на себе си. А, откъде им 350 дърво? От ламата. От ламата. Сещам, че скоро видео карта ми ще заминава. С кова си? 1070 е. Нещо от време на време, някакви черти тък за една секунда се появяват. Нещо много става на това. А сигурен ли си, че ти просто... Сигурен ли си, че само ти ги виждаш? Те черти. Да, то може от годините да е. Така, че не си мръсна за скоро моето дете. Не може, вчера трябваше да умра, ама не умрях. Никога не е късно. Така ще удара в муцуната, че нито баба ти, нито леле ти, нито баща ти, никой няма моето. Майко! Снайпер, давай си. Ти знаеш как да го удържиш това снайпер? Има едно видео съм направил. Може ли, може ли? Не съм качил, има от един стрим с снайпера ги правя. Ивче, кажи със снайпер тогава кога ги направих. Помниш като играхме с тези? Кога? Ох. Кога? Той е забрал. Не. Наистина, я... Е, то веднъж играхме в Fortnite със снайпер, кога ги направих. Аз се чух, че говориш за Fortnite. Да. Кой? Кой? Бай, драгой. Добре, дайте да ходим в зона. А, да. Тук жив човек нямаше. То половината са умрели. То е толкова хубаво. Кое му е хубавото, Ивче? Че са мъртви! А ние сме живи! Е, хубава работа, мой тъмче, не можеш да пожелаш така смъртта някакво, друго да се радваш, че е умрял. Умрата, бухъчте! Не говори така! Не говори така! Що засягаш се, че ти ще умре скоро, ли? Не, аз няма да умра скоро, значи повече 60 години. По-скоро още 60 минути! Ей, го фак! Тебе хубаво ли ще е някой да ти пожелава смъртта? През патката ми. Ооо, няма... Жива да не бяха, но жива съм. Че ти поснах за 2 лева, нали? Магла! Аз си бавен по рождение. Да, знам, че си бавен. Ама, дай малко живот на това умряло тяло. Ей, ще го радвам. Тук рисувам.
Какво рисуваш, бе? Картинки? На голи картинчики? Напред насипка с телефон, че той да отиди да след малко. Ти... Само моята да не гледа този клип, защото ще стали лоши си гледа. Еми... Най-вероятно ще го видим, който бите. Аз вече страх да те чакам. Добро. Тебе смъртта те чака. Ей, много си ги устроен, бе. Много, бе. Палям, палям! О, е там има хора. Къде бе? Да, видях го да стои. А, хора пред мен. Хора пред мен, виждам да ги строят някакви неща. Има сме пред мен. Да, е там. Идвам, много сте далеч. И мема видяха. И мема видяха. Да пъти да лиши невидимо. Тихо, бе, тихо. Не, не ги имам. Удариха ме. Удариха ме, Евче. Уляко, блок! Мале на тоя, как му се размина. Але, покажи шо! Лахна ми! Той ще покажа! И аз го попуснах. Бигу, бигу моето дете, бигу, бигу аз докато си взимам някакви... Че го пукам, че го пукам! Пукам. О, нокнах го! Нокнах го! Нокнах го от 140 метра! Удри, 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 удри! Давай, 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 давай! Минус 100. Иии, тък му го построи! Давай, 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 да не го вдигнат! Давайте, давайте, ей, ама... А не, не е тръгнала зоната. Браво! Умря! Бабло! Ого, той е бил с по-хубав снайпер даже! Ела тук! А така... А, някой има ли амуници за снайпер? Да, 69. Ще го развалим това 69. Ще ми трябва, защото имам само два. Добра, добра, добра. Ола, хора! Иво, патрони! Не върмай. Не върмай, давай, давай да ги бием. Ето. Мерси. Ей, там са. Малко по... Да се фотка. И лодката му уцелих! И аз му уцелих лодка. Абе, тия какво правят? Къде изчезнаха? What? Той ще шпърлягало! Да не са чойтърчета, чойтърчета. Може, може. А, отдясно на нас стрелят. Дайте да отидем първо зона. Да. Трима ви пушват, трима ви пушват. Да, видяхме. Мако! Чичето, чичето хвърли боба. Ляко, блок! Е, балак. Не ми се смисли, че ще пукам бат. Един едно. Оооо, 110! Майко! Добре, ние сме по-близо до зоната, трябва да ги пришпорим. Нокнат! Ръшвайте! Давай тръгваме, давай сега тръгваме. Ей! Бой! Минус 64, минус 33. Чакай! Добре, нокнат и тоя, още един остана последен. Минус 31. Мъртъв. Добре. Трябва ми хил на мен. То се самоуби. Браво. Лека палак. Опа. Добре, давайте да се връщаме. Уу, то зоната е далеч, бе. Да отида ли на чичето за картата? Коя мотка мога да отида? Не, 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 не. Аз ще умра, умрам! Избагам! Бай ще ми приятно! Малко, малко. Ще бъда спасен. Тук пред мен има метки.
Може да стигна вътре. Уяш май. Мои вчители си умрал. Всички са мъртви. Може да не стигна. Няма да стигна. За малко. Могам! Умри, вче! Умри! Умрях, Бокок! А, така, радвам се. Щастлив съм вече. Вече ми е сета, аз да не си живея, важното, че ти си умрял. Не, 10 секунди! И въжето умила! Ляк булак! 5 4 2 1 А, де, отиде кой не обарат? Аз казах да не завръщаш ва се! О! Това ще върхидела! Гледа го, мако! Тиче, тиче, тиче! Палям, палям! Виж как съм се запали кръчета, виж го как... Има един проблем. Какъв? Там, дето трябва да ви вдигне извън зоната. Няма да ме вдигаш тогава. Аз затова ли тичах толкова много? О, не, има и хора. Кой имаш хора? Ляво. Не дей, влез си в зона, да се. Да. Зона, влез първо в зона. Няма смисъл, те са трима там. Е, те са да, повече. Четирима са. Ама аз нямам шанс така. Ама нямаш шанс, нямаш шанс като си извън зоната. Ще му направиш. Аз искам да ви вдигна. Не. Най отгоре. На къщата отгоре. Мокре. О! А, какво то самурайски меч е? О! Виждам кое са къри в храстите. Ся ли виждеш да отиди? Ся ли? Коконош! Аз предлагам да не го поеш. 10 секунди са много да се. Ох. Ма не знам, че го ли мам. Браво. Но са, то са не няма нищо. Имате пистолети. О, пистолет? Ай, тук, тук има SMG, тук има SMG. Не мога да го маркирам. Някой да го вземе. Аз го видях, ще го взема. Взема, взема. Ей, тук има чест. А, бандажи! Идеално! Ето, ето, ето! Кой ще го взема? Кой ти по-добър? Чай да се превържа! Останаха! Пак 4 човека! Васе, 4-4 сме. Васе! Стой, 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 добре, стой! Дай. Ето, взимай това. Мерси. Стой да го изпия. Има 3 патрони за помп. Абе, стрелят се нещо. Добре. Добре. Е, чиче, нищо не остави да го има. Един снайпер взех, бе! Що не съм взимал, Ивче? Над мене! Тука някъде! Браво! Убийте го това за неща! Браво, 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 браво! Ето ви материал, ето ви материал! Аз ще имам, о, не, няма. Отгоре? Не, бе. Тука материал, материал! Абе, аз затова ли ви го хвърлих? Това ме нацели малко. Мене патрони ми трябва. Абе, що не ми дава да си... Добре, това пич ги взе, супер. Има един над мене. Няма щит. Няма съм едно клюв. Оп, нокнах го! Браво, браво се. Сплит, сплит! Не можеш да го лутнем. Сега ще го лутнем. Ето, ето! Боже мене! Останаха двама човека, внимавайте! За какво, за какво ти трябва? Скри се, ела тука! За снайпера. Ела! Ето ти за снайпер. Нищо нямам! Някой извика нещо! Едно мини имам. Искате ли минита? Чакайте! А, давам, давам всичко! Ето, ето! Вземете мините, глупости!
Ивчо, а Емо няма мините. Не може, ми мините. Чарайте погара, чарайте от погара пиренцето отзаде. Емо, ето. Да. А, ние сме зона. Внимавайте, внимавайте. Не ръжвайте, защото сте на малко всички. А, отзад, отгоре! Някой да ме вдигне, някой да ме вдигне! Браво! Някого! Някого! Браво, Ивчо! Бах, кой на визи? Ей, видяхте ли, бе? Заслужава си ще да ви вдигна. Та-та-та-та-та! Много лесен го! Не мога да повярвам, че спечелихме две игри. Като цяло, може би от месец не бях влизал в играта и затова първата игра малко ми беше трудничко. Все пак втората се представих една идея по-добре. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!